Франция. Ви превеждате паралелно. Проведахме много полезен разговор. Обсъдихме възможностите, които предлага община Благоевград. Разбира се, започнахме с представих историята на нашия град. Говорихме и за туризъм, говорихме за бизнес проекти. Много накратко презентирах проектите, свързани с транспортния терминал, както и с строителството на експоцентъра. Знаете, че това са едни от дългосрочните проекти, които искаме да реализираме. Само преди няколко дни и господин Филип Сипрен, знаете, че беше на посещение в община Благоевград и също го запознахме с проекта за терминала. Видя, така нарекам, доста общи точки. И имам уверението от господин посланника, че посолството ще съдейства при евентуални интереси от евентуални инвеститори. Разбира се, говорейки за туризъм, за бизнес, нямаше как да не стигнем и до културата. Знаете, че за трета година предстои Благоевград да бъде френската столица в България, фестивал Франкофони. Не забравихме, по-точно поканихме господин посланника да бъде наш гост. И в разговора научихме една много добра новина за Благоевград, но аз ще оставя негово превъзходителство да я съобщи. Аз свършвам тук и давам думата на господин Обедел. Много благодаря, господин Кмет. Много се радвам, че съм тук в Благоевград. Ако разрешите, ще продължа на френски. C'est en fait ma deuxième visite. Je suis arrivé récemment en Bulgarie et depuis 4 mois, c'est ma deuxième visite à Blagoevgrad. J'avais fait une visite secrète un week-end avec ma femme et nous avions été enthousiasmés, donc je souhaitais revenir très rapidement pour faire une visite officielle. Je remercie Monsieur le maire pour son hospitalité. Аз съм отскоро в България, но това е вече второто ми посещение в Благоевград. Първото беше, ако мога така да го нареча, едно тайно посещение. С жена ми посетихме за кратко града през един уикенд. Сега вече е официалното ми посещение и бих искал да благодаря на господина кмета за гостоприемността му. Nous avons eu avec Monsieur le maire un long entretien dense et très intéressant dont je retire 3 conclusions sous forme de 3 messages. С господин кмета имахме много дълъг и богат разговор по много теми и от този разговор извличам 3 извода и съответно 3 послания. Le premier message, c'est que Blagoevgrad est dans une attractivité et une notoriété accrue. Първото послание е, че Благоевград е станал изключително атрактивен град и изключително известен град. Blagoevgrad est bien connu et bien attractif en Bulgarie naturellement, mais aussi en France. Известен и привлекателен град не само от гледна точка на България, но и на Франция. À tel point que certaines villes en France, comme La Rochelle, sont maintenant jalouses de Blagoevgrad. До такава степен, че някои градове във Франция, като например
Ла Рошел в момента ревнуват Благоевград. De sa notoriété et de son attractivité. Ревнуват неговата известност и неговата привлекателност. Cette attractivité, c'est non seulement sur le plan culturel, mais aussi, comme l'a souligné Monsieur le maire, sur le plan économique et touristique. Привлекателността не само в културно отношение, но и от икономическа гледна точка. Nous suivrons nous aussi avec grand intérêt les développements sur le terminal post-modal. С голям интерес ще следим реализирането на проекта за постмодален терминал. Et nous notons aussi sur le plan du tourisme l'attractivité pour les Français, pour le tourisme culturel et le tourisme vert, où je crois que Blagoevgrad peut offrir beaucoup. И в туристически план отбелязваме и подчертаваме интереса, който от страна на френски туристи към индивидуалния и зеления туризъм. Такъв туризъм Благоевград може да предложи. Mon deuxième message, c'est que Blagoevgrad est de toute évidence une ville de la francophonie. Второто ми послание е, че Благоевград, както по всичко се вижда, е град на франкофонията. Il y a des bases, comme le lycée Stoyanov que je visiterai cet après-midi. Има добра основа, като например гимназията Людмил Стоянов, която ще посетя този следобед. Comme l'université américaine de Blagoevgrad, avec lesquelles nous pouvons faire des partenariats concernant aussi la France. Като Американския университет в Благоевград, с който също можем да развиваме сътрудничество, партньорства по отношение на Франция. Mais il y a surtout les francophonies et la francophonie et la francophilie. И най-вече, естествено, франкофонията и франкофилията. Et sur les francophonies de Blagoevgrad, j'ai une très bonne nouvelle à annoncer. Що се отнася до франкофилиите, до фестивала, имам една много добра новина да ви съобщя. C'est que les francophonies ont été sélectionnées, choisies par notre ministre des Affaires étrangères pour faire partie d'une liste très restrictive des 100 grands événements de la francophonie dans le monde. Blagoevgrad fait partie de ce qu'on appelle le Grand Tour, qui n'inclut dans tout le monde que 100 endroits, 100 lieux dans tout le monde. Donc Blagoevgrad, dans tout le monde de la francophonie, fait partie du Grand Tour, c'est l'un des 100 événements. Този фестивал, фестивалът франкофониите, беше избран от министъра на външните работи на Франция, за да бъде включен в списък от 100 най-известни събития на франкофонията в цял свят. Тоест от цял свят са подбрани само 100 събития и едно от тези събития е Благоевградският фестивал. Alors ça veut dire quoi concrètement? Ça veut dire qu'avec ce label Grand Tour, on peut attirer encore plus de monde de la Bulgarie, de tous les pays environnants, sur le plan européen, voire plus tard, pragmatiquement, mondial. Ce tampon, ce label du Grand Tour permet d'attirer encore plus de gens. Този списък, тази инициатива носи името, носи лейбълът, голямата обиколка, Гранд Тур. И самия факт, че фестивалът в Благоевград ще носи този лейбъл, голямата обиколка, ще позволи тук да бъдат привлечени туристи не само от Европа, но в скоро време и от цял свят. Ça va aider aussi à densifier les francophonies. Това ще позволи също така събитието да бъде разработено по-добре. Par exemple, en faisant plus des arts de la rue autour de la musique. Например, като се включат допълнителни събития, изкуства, свързани с уличното изкуство. Et puis ça va aider à développer un mois de la francophonie. И ще допринесе също така за разработването на месец на франкофонията, qui
qui l'année prochaine, sur toute la Bulgarie, se passera au mois de mars et consacrera, comme l'un de ses points les plus importants aussi, la place de Blagoevgrad dans la francophonie. Следващата година месецът на франкофонията ще бъде организиран през месец март, целият месец март, и един от сериозните участници в този месец ще бъде и община Благоевград. Et mon troisième message, ma troisième conclusion, c'est que Blagoevgrad est aussi, comme on dit en français, une smart city. И третото ми заключение, третото послание е, че Благоевград е, както се казва на френски език, Smart City. Ça repose sur la gestion de la municipalité, ça repose sur les projets de la municipalité, mais ça repose aussi sur une décision concrète. Това е свързано с усилията на общината, с направеното общината, с нейните проекти, но и с един друг факт. Et cette décision, c'est celle qui a été prise de participer à un concours bulgare et français qui s'appelle Eco-Община. А именно с решението на общината да участва във френско-българския конкурс Еко-Община, et qui permet de récompenser les villes les plus méritantes en termes de gestion de l'eau, de gestion des déchets, gestion de l'électricité et participation des associations à la gestion d'une ville. Това е конкурс, който позволява да бъдат отличени най-добрите български общини по няколко показателя, като енергийна ефективност, управление на водата, управление на отпадъците, управление на самите градове. Donc, notoriété, attractivité, francophonie et smart city, voilà les trois conclusions et les trois messages que j'avais à délivrer aujourd'hui. Тоест, отново да повторя посланията, които изведох от срещата си днес с господин Мета: привлекателност, известност на града, франкофония и Smart City. Merci, monsieur le maire. Благодаря, господин Кмет. Аз благодаря, че сме включени в събития, защото го приемаме като оценка. А защо не и като награда за усилията, които положихме? Това коментирахме, че много трудно тръгнахме с франкофони, но както виждате, в началото никой не вярваше. Миналата година пак имаше едни съмнения. Коментирахме, че бизнесът дори не беше подготвен, но знаете, че миналата година франкофони се превърна в най-значимото музикално събитие в България. Тази година вече всичките работиме много по-спокойно. И аз съм сигурен, че с съвместни усилия те първо за франкофони по Благоевград ще се чува. Благодаря на господин посланника за разбирането. Това, което мисля, че пропуснахте, е, че коментирахме от следващата година по време на франкофони да се провежда и среща от патронажа на неговото превъзходителство на посланниците от френскоговорящите страни. Благодаря още веднъж и винаги добре дошъл в Благоевград. Тайно и явно. Merci beaucoup.